дошъл Калянчо, нещо си играе. Какво говориш ти, бе? На фериборчето, с което пътуваме от Малайзия Красти към Европа. Току-що се разминахме. Да! Току-що се разминахме с две големи корабчета. Едно по-голямо, едно по-малко. И отиваме тук насреща в това китно градче Гелиболу, което вече е в европейската част на Турция. А преди малко, още като тръгвахме от залива, видяхме две делфинчета покрай нас минаха и си играеха. Значи това градче, от което тръгнахме, там е Чардак. А 5 км няма и толкова по-надолу е Лапески или Лапсеки или какво беше, където също има ферибот. Е там, дето са големите кораби в далечината, на 30 км, 35 по-надолу са и другите два града, големия Чанаккале и по-малкия Еджиабад, където пък влезахме в азиатската част на Турция преди 10 дни. Айде, чао!